Здравейте с прогнозата за времето на TV+. И през днешния ден времето ще остане почти без промяна. Ще има значителна облачност, но без валежи. Вятърът ще е слаб от североизток, а максималните температури в Северна България ще са между 3 и 8 градуса. Над източна България и Черноморието ще духа слаб североизточен вятър. Облачността и там ще е значителна, а температурите по морското крайбрежие ще са около 4-6 градуса. Над южната половина от страната отново ще бъде предимно облачно. Краткотрайни валежи са възможни в района на Стара Загора. Между 4 и 8 градуса са дневните стойности, които ни очакват в тази част на страната. В София максималната температура ще е около 4 градуса. Над планините облачността ще е значителна и на места ще превали сняг. Вятърът ще бъде слаб в ниските части от изток-североизток, а по билата от запад. Над Франция и Великобритания облачността ще продължи да се разкъсва и намалява до предимно слънчево време. Под влияние на студен атмосферен фронт над Пиренейския полуостров ще се заоблачи и ще завали дъжд. В Италия облачното време и краткотрайните превалявания в южните райони ще продължат. Над Германия, Бенелюкс и страните от Централна Европа облачността ще е значителна, но почти без валежи. Над по-голямата част от Скандинавския полуостров, северните райони на Прибалтика и централните части от Европейска Русия ще превалява слаб сняг. У нас в понеделник облачността ще е предимно значителна и на отделни места ще превали слаб сняг. Минималните температури ще са между минус 5 и 0 градуса, а максималните между 3 и 8. Във вторник и сряда ще има повече слънце и дневните температури слабо ще се повишат. В четвъртък облачността ще се увеличи, но ще остане без валежи. Такава е нашата прогноза. Желая ви успешен ден!